И здравейте, хора. Днеска ще играем по мобайл. Да. Утре ще има... Ще вземем нов вратар. Ето го, хора. Ето го. Ще вземем нов вратар. И сега ще играем на колко? 3 мача ще играем сега. Знаете ли защо 3? Даже 5. Общо 5 мача. Виж са. Ще изиграя ето. Хора, това е ново. Че двата са ги добавили. Ай, къде е Меси, бе? Къде е Меси? То Меси го добавих към 120. Баси мангаза. Айде. Тей. Омага ще вземем 5. И сега ще гледаме една реклама. Баси японската игра. Много яка игра. Направо. Така яка, че чак ще на време. Няма да се стига, само тук игра по мобайл TG 53. Сега ще играем. Хора! Ще имам общо 400. Знаете ли защо? Защото ще играя тия 3 мача, ще ми дадат по 100. И тук може би ще взема 100. Не знам, дано да взема. Така че брат ми вика: "Отатка съм!" What's your favorite toys? Тихо, я снимам. Не ми прича. I'm sorry. Това беше за вас. Здравейте, хора. Ето ми го. Новия си клип и новата си песен. Ето В новото. мобайл. Новото. Караме един гол. Не знам. Само това искам да кажа. После, когато си много, може да вкараме един гол. Стига да не чува. Дощта ще карам. Добре, Ари, давай. Искам да играя. Не, казвам един гол. Може ли? Брат, стига. Айде, само един гол. Хора, клип пак ще бъде с разправяне. Брат ми се ще ми дрънка и сега... Само един гол да вкара, плиз. Брат! Гризман, какво правиш, бе? Гризман. Ти как се казва, брат? Паси. Циганския пас. Меси. Може да вкарам един гол, за да си Ама повече ще се разказва. Няма да ми пипаш, ясно че. После ще играем Бростар, да не ми кажеш. Добре, ти си ми викал, ясно, че е лесно. Брат, скоро ти се иска да играем на моят телефон. Защото ти никъде не ми даваш. Брат, ти имаш телефон. Нямаш такой да поведеш ни паска и. Какво ти казах? Давай да шутам там ли? Брат, малко върви напред, стигна докъде се шут. Опа, извинявай. И шутай. Що не мога оттам? Не можеш, брат. Не можеш да паснеш оттам. Ти е в наказателното.
Гледай, бас мангал тарат. Мой град. Чакай, искаш говоряш край. Те хора, лайкнете видеото. Трети Абонирайте път, се. Данчо, ти ще играеш после на Roblox. Да, ще играя после на Roblox. След те, не подавай никога на вратаря да мене. Пас. Веднага трябва пас да подаваш. Сега напреде на никой не паскаш. Чика, бе, без трикове, бе, няма ти дам. Шут. Браво. Омага, Роналдиньо. Хора, Роналдиньо ми беше на 112-ка. Майко, как легна. Сега го апгрейднах на 115. 115 хора. И овералда на 123. Ужас, какъв пас. Ти уж каза един гол, ма казва. Тук се няма да пуска. Махнете са, бе. Благодарим. Ще ти благодаря на тебе. Това за рождениците. Наистина, бе. Хора, между другото на 50. Омага. До чай. Кой е Митко, Тук бе? на пас. Да, можеш, ми подай. Той ще влизаш наказателното. Ето как влизаш наказателното. Ще. Кой? Някакъв Кой беше той? германец. Ехе, задно. Ма, то между другото го дават за фри, ама на мен са падна. Но това е яко. Това е много яко, брат. И сега ще го имам още един и ще се опитам да го продам. Ако го продам, ще ми струва 400. Има ли такива като в Стъмбъл, гайз, дубликати? Не. Ай, хора. Между другото... Пак вкарах него. Между другото, това ако го продаде, струва 400 милиона, ма на мен. Майк, това е много... Да. Роналдиньо е 200 и нещо. Ядем, Ядем, може ли? Свърши мача. Браво. Ако... Чакай, че трябва да видим. Опа, аз без да се го махна. Не бе, как го стана? Било е изи. Много ясно. Чу се някакъв глас и пак не. Ако имаш такова за герой за отпадане, ми кажи. Добре. Кой не знаеш колко ще отвориш? Ако си 4, става ли? Ако си на нещо 4, става ли ми дадеш да вкарам един? О, брат, ще отвориш към 8. О, пъти yes. Или към 7. О, yes. Ма първо ще ги отварям по едно. О, yes. По едно. Хора, ето виж. Чия са, брат? Ето хора, виж. Ето вижте, хора. Меси. Меси го продават фри. Не. Винишеш? Може да си го купа. Но... Ай. Я бе, Кане. Кане мога ли? И Кане не мога. И Кане не мога. Баси, тук съм. Добре, мога ли... Не мога. Тук не можеш да продаш тя. Не, защо? Хермандес. Ето. Господи, Хернандес. Така, и ще може. Така. Ето ми ги вкара. Моите отбори. Имаш песи. Най-големият тиран кой е? 116. Хернандес вече вкара 116. И ще го махна на... Нали да го апгрейднеш? Ще отслужа за това. Нали да го апгрейднеш? Брат. То трябва да е горе, не е пускам 110 пулс. Да. Йо, да ми покажа. Братки, един път служи месец за защита. Да. Преди бях много Нямаше да ги отвори. Не. Събираме. Събираме ли? Давай, боя. Събираме. Става ли да вкараш един го и аз после да вкарам? Стига да обеща ми. После да... Обеща ми. Бак, чухте ли? Ако искате, след видеото ще го превърта, брат.
И се жичи. Буквално каза, абе, бе, брат, играй на Roblox. Между другото, играй наистина. Защото може, ти ще събереш 100 милиона, брат. Хора, между другото, Дамян, брат ми, Дамян, на 8 години и в една игра, няма си много просто. Да, брат, имаше много малко пенове. Чакай малко, имаш много малко пенове, сега има 31 милиона пенове, аз съм 7 милиона, брат. Айде, Роналдина. Един час вече имам 30. Хора, колко мисля, че ще завършим? Ай, ще завърша, успея. За вас се пробвам 10 на 2. Аз снимах клип. О, как му направихме престилка на тоя. Подаваме на ето. Оле. Някакъв четанца е пич. Екипите ги сложих те, защото много махетат, брат. Ай, любимият ми цвят е черно. Ай, какво пееш, брат? Между другото, да, като пееш един от другия отбор ми подаде на мене, брат, си вкарахме гол. Ето, вкарахме гол, Роналдиньо вкара. Първо мач ще го завършим с 2. Колко? 24 на 0. А че колко залагаш, че ще го завършим? Брат, аз не залагам, аз казвам. О, аз пък залагам. Какво залагаш? Пари? Залагам баща си. Брат, аз залагам. Данчо, как предполагаш, кажи? Залагам 200. Не бе! Кае, какво правиш? Кае. Не си? Не си. Шутай. Фак! Имам корна от мен. О, ти за време дори. Намали бе. Кае, ари бе! Бас собака. Брат, и кае ми настои 7 оверот. Трябва да се го апгрейдне, ама. О, в после му съм. Майко, колко съм? Не си направиш ли това? Ао, какво? Това ще направиш ли това? Не, брат, няма. Не, Ти... пак, брат, вземи къщата, майко. Не, продължай. Спри. Брат, не мога дишам, бе. Омага, Хакими. Аз мога 2-4 часа. Хакими? Не, бе! Подай на Хакими. На Хакими казах. Не. Абе, тапанари! Само Хакими ще играе без да пода. Давай. Искам да убия на танцуя или като пингвин. Хакими. Аре, шутай, бе, то носа, брат. Хакими ли? Имаше пингвин. Он е с пингвина. Аз съм пингвин, брат. Фламинго. Кой ви знаете, че фламинго е? Не транс, бе, то спък. Бе, чухте ли, Дамян, той е транс. Не транс. Нормален е, какъв да е. Нали ми казва, че фламинго е такъв? Окей, бе. Аре, добре. Тук ги не съм чукал, че Брат, ще има някакви флюрки на някакъв бодове, на този... Не, писи. Какво е, брат? Аз съм бил с обиждаш. Бил съм с нубскин. Аз подкрепям много, ама брат, имам да остава фигурки на много. Не ме бърка, брат. Ще имаш безкрайно. Добре. О, хора, още малко ще вземе 105 до 110 дом западни 110, брат. Искам 110. Западни 100 милиарда. 100 милиарда. 100 милиарда. Това не е нормално. 100 милиарда. Как взем западни 100 милиарда? 300 милиарда. 100 милиарда. Не, брат, не е нормално. 100 милиарда. 100 милиарда. Скоро да правят всички
решиш 400 кенефа и после да ги продаваш. И това правя с живота си. Имам последно. Не, Не. Няма да ми стигне. Няма да ми стигне. Просто имам да ви пиша. Кокаин. Аз Нов кек. Хора, ще ви кажа на вас на Мисли и купе един щаб спирани цифери и малко крия си в един шкаф цигари и малко кокаин. Да, наистина е хора. Наистина кавички. Трябва да ми кажеш цялата стая. Кавички означават майтап. Хората няма да знаете майтап, ползвате. Представи си. Следователи са умни. Знаеш какво щях един път да кажа? Like of G. Нали за дете ни лайкват Like of G. Омага. Не, това е лъжа. Това е лъжа. Това е лъжа. Аз ви казвам хора, това е лъжа. Това няма го да... Това няма го да дадат. Няма го. Окей. Не, брат, няма шанс. Кокаин. Мога просто... Спокойно бе. Брат, мога просто да спира присъствието. Спокойно, кокаин. Кокаин. Да направя кек. Кокаин. Правя кек. Ей, о, какъв кек ще прави. Ще направя с един кек. Добре, давай. Папче, колко такива имаш? Е, такива на компютър, де там Майко, са хора, аз съм 5 минути таскове. Кажи. Колко такива имаш? Аз съм 7 хиляди. Бъд съм 4 хиляди. 8 хиляди вече. Хора, не мога да се държа, брат. Направо ги цъкам. Направо. Давай, цъкай. Аз ли? Да. Хора, аз съм... къде е цъкам на количката? На другата, да. Дето е 100. Давай. Брат, сега ако ми се падне Меси, не знам. Цъкай. Нос. Дамяне, да ти ми пасна. Може да продадеш. Хора, ще отворя и аз едно. И после... Молеца. другите. Аре бе, стига бе, като са тя тапа на жизнь. Да може въобще да отидеш. Не мога. После ще имам чисто. Ще отворим 6. Или 7. Брат, какви са тя цигани хора? Тях ще ли пасна? Много са красиви. Направо. Аз обичам цигани. Моите беше цигани. Наистина ли бе? О, хора, виж също. Моите беше Хора, са прилни. Е, циганин, защото циганин да не пее. Циганка да. Брат, Дамяне. Аз направо да ударят после Да ме не стига бе. Бас, махай се от тук. да се бе. Да скарай се. Първо, ви знаете ли, че Това не е нормално. аз в първи клас не съм виждал буквално в първи клас никога не съм вземал 5 лева да си помниш. 5 лева. Брат, хора, щяха да го приема на 117. Изкарай се от кръка ми, бе. Ау. Пах ти, брат. Така ми прав. Защо му удари? Поспай. Нюри. О, да мене мачкаш ми работата. Извинявай, трета работа. Няма защо. На децата слънцето. На децата слънцето. Брат, 100 хиляди направо не мога да издържа. Казвам, с тия топки направо не мога да издържа. Ще го
Брат, дарю Кели, спаси ме. Най-насрания ми е този Кели, брат. Кели най-умирисания. Като ми то не половина. Не, защо съм с фокания Ливърпул, брат? Защо съм с тъпанарски Ливърпул? Брат, защо съм с Ливърпул, бе? Хора, имаме тоя. Само, че го апгрейднах на 115. Хора, дали се чуете защо почвам от там? Защото има Карго. О, аз го имах. Баси главичките, видяхте ли? Ти карал ли си? Да. Аз нямам Погба, този пък, брат. Имаш Погба. Имам другия път Погба, да мене. Нямах Погба. Не Погба, един друг. Един, който е... На Пеле. Брат, ще ми го покажеш. Къде е Салах? Брат, имам 40 милиона. Къде е Салах, каза? Ето. My soul so dumb. I have 29 minutes. I killed 21 този. My daddy so He make a new friend, but a mannequin. My daddy so Oh my god, аз парам. продаваме също така мърчове. Шили мърчове. Какви мърчове, да мене? Шили мърчове, когато имаме 1000. Да, когато имам 1000 ще имаме нов мърч. А когато имам 100 абоната, ще има нов канал. Ама аз имам 12. Вижте, брат, ви няма подкрепят. Аз скоро мисля, ще стрия. Мисля да спирам с YouTube. Не, ама ще спирам с YouTube, може би. Или година. Хората че харесват. Имаш яки обърках се, не. Имаш много яки видеа. За какво ще го правиш? Ай. О, баси гол, хора. Ти беше много як гол. Казвам, че ще сме поне 8 на 0. Да, защо залагаш, бе? А предполагам, бати. Ти кажеш залагам, аз брат. Аз залагам. Брат, любимото ми нещо. Сега ще карам гол, спокойно. Ти нещо да залагаш. Гледай, подал на той и точно там. Карго, брат. Браво, Карго. Браво, Карго. Нещо означава карго на един друг език. Какво? Нещо много работа. Не ти веря. Ето 1 милион. Какво е 1 милион? Пари? Яко. Дидо ти казвам, о брат, аз има много карго е. Карго е нещо, което човек носи. Да ти так. Салах, много си прозве. Салам. Що подай там? Нещо е салам. Какво да си кажа, брат? Саламите те, брат. Саламите правят така. Ето един. Затова винаги държете саламите си за каишка. Значи Защото винаги ще опитат и ще се залепят на някой човек. Тапанар. Пасти тапанар. Дятелю.
Да, Много няма момент. аз ги видях. Бас си шута. Аз затова не искам да се спаканя Ливърпул. Но насрам това Ливърпул. Брат, шут се едно означава ония шут, дето от сайдно долу. Шут, брат. О, любимото ми нещо. Кой нещо? Те. Подам на Салах и той ще. Сала молят се. Тапанари. Моля за корнер. Платих 1 милион само за този бутон. За този бутон за красота, брат. Наистина. Платих 1 милион. За това нещо. Ай, трети корнер. Ай, стига, бе. Пак ще брат, че има 8 корнера тук. Брат, ти ми четеш мислите, аз казах 8 корнери, ти 8. Абе, Диас, карай, бе. Защо пак корнер? Хора, вече ме мързи да вкарвам корнер. Вече ме мързи. Подаваш, вкарваш. А? Тапанар. Пак ти тъпи, брат. Подаваш на тоя. Той подава на тоя. И Кар го вкарва. Бах, якото, брат, видяхте ли? Не, тук ще завършим, чакайте, помисля. Бара. Давенч, колко мислиш, че ще завършим? Аз не познах хора, аз не познах. 69, Ай сега, бе. 4. Ти колко си? 5. А другите? 0. И 7 остават 85 минути. Още 5 секунди. 5 секунди не. Стига с тия корнери, бе, брат, сама сера. Ти се рознали, 2 милиона да платя за стафия. Гати, бе. Брат, Карайте, бе! Брат, тук ми предлагат да платя 2 милиона за стафия. Брат, с тези 2 милиона му си купя 5 етажа, бе. Давай, аз залагам, че завършим това. Брат, ти се залага, бе. Предполагам, че завършим 6 на 0. Ти да ги някакъв казано. Залагам. Диас молятся. Колумбец такъв. Не, цензурирай го. Аз ще цензурирай. Напрекъм. Идете цензурираме. Хора, Даванч, колко мислиш, че завършим? Нали ти казах 7 на 1? Бе, 6 на 0. Брат, аз ти казах, че не остава само 10 секунди. 5-10 секунди не остава ти. 7 на 1. Брат, моя брат на нас хора. Още преди да се реж, бе. Не, това не се напише. Не, трябва да спрем това. Не ми ще. Къде си, бе? Брат, ако... Как беше, бе? Брат, Брат, ако ям сам... Като ям сандвича, как да го ям, бе? Ама ти, бе, в телефа съм, бе. Какво правиш там, бе? Акам. Как каш, бе? Якам, бе. Как с майната? Не искаш. Дамяне, цензуриране! Брат, то клип се нарича цензуриран. Тук моя брат е откачил, пил е 5 ръки, брат. 5 ръки, 6 ръки, 7 плюс 8. Yes, корнер. Всъщност не е, я само. Бах ти на странния пас. Thank you. Имам 5 етажа, евала, брат. Евала. Вратар. Да, какво? My name is вратар. Тапанарски вратар. Thank you. Хора, моя брат ще го махна на Робокс. Не. Да. Не. Да. Не. Мразя моя брат, хора. Защо? Само дрънка, брат. Пах ти. Игра ауто. Нечестно. Подай на. Защо? Подай на тоя. Тапанар такъв, подай на тоя, бе. Паси тъпата ауто. Система.
Како? Пас, пас. You my enemy, you my enemy. Ще лепно ще играем. Друга игра. Видях, че ли го направих? Видях, че ли го направих? Да, хора, трябва да видите, брат. Чакай, какво ти мулер ли, бе? Брат, хора, брат ми е най-добре на тази игра. Да, не съм. Да, но най-голям професионалист. 3 на 1. 3 на 1. Най-голям професионалист. Ти едно ли си? Да. Честни мачове, дето брат ти си 0. Абе, тапанар! Тапанар! Как подаваш, бе? Пак ти циганския пас, видях, че ли го хора? Омага 3 на 2. Ти карам другия гол. Чоко, поколяко! Кара. А? Не, Дамянчо, много ще стига. Добре, четвъртия. Не. Добре, петия. Добре. Ей. Думам да не сме 5, да не сме 5. Ма как след 5, ли? Не, като караш четвърти и аз после петия. А, добре. 112. Левандовски, баси криве. Левандовски. Аз затова не искам Левандовски. Той е за Украина, брат. Левандовски. Той е такива, той е от Полша. Не беше ли българин? Полс пък. А кой беше българин? Имаше един футболист, дето беше българин. Се ли вкара? А, вие сте Ливърпул. А, да ме става. Не, брат, не се тръгна, не. Аз ще вкарам, обещавам. Четвъртия гол. Четвъртия гол. Може ли този? Не. Брат, хора, той ми обеща. Ако загубим повече никога през живота си, даже като умреш, няма ти дам. Не стига, бе. Стига съм говорил за умиране. Брат, не слаб. Престани, не съм слаб. Престани, ма дразниш. Няма, ти ми обеща. И ти ми казай сега, че ще ми дадеш. Брат, моя брат направо. Престани да говориш за мене. Не, гол, не, майка му да. Цензурирана дума, брат. Вижда. Ако не загубиш никога, повече не ти дам. Престани. Уф, право е, слабоц. Дай. Паска. Давай направим, моля се. Ако вкараш, ти дам. Нищо. Трябваше по... Ти. Не трябва веднага. Не трябва да отидеш към вратаря, да. Трябва дуспата. Не, се върти. Yes. Пас. Пас. Не паскай. Те шут. Браво. Ама става ли аз да си игра? Третия мач. Последен, да. Добра игра до 90 минути. Благодаря. Моля. Ама брат, ти ми развали клипа. Не. И той е трешен, брат. Не викам, почва клиповете ми. Имаш 112 ръка. Да, знам. Някой ти е писал. Шут. Ту знаеш как я изкара, има корнер.
Дай, моля те. Може ли? Да, ви корнера и после на мен ли? Да не си само безумно. Какво става тук, бе? Баси мангал съм. Не бе, какво правя, бас? Мах, тебе не съм, бе. Майко, имаш 99 плюс чат. Но цъпцани е, брат. Не, вкараха ни гол с глава. Точно сам Левандовски. Че бе, то ни вкара ли гол с ръка? Привидя ми се, че един кара гол с ръка. Не, бе, подадоха на някакъв тел без да искат. Някакъв деца как тел. Амунаца да ме чул за мене. Цигански тапанарски. Пишка вратар. Пишка. Моля се, че става ли да игра? Да. Извинявай, че не се давам. Пишка вратар. Тапанар! То тебе букух. Я кажи то. Майка му, що бе? Баси супермена, бе! Тя ми е приятел, къде те без посарят. Брате, баси. Че ме кажа, малко добре. Тео, давай Тео, давай Тео. Тео! Тапанар! Те от другия отбор. Не от другия отбор, бе, Дамяно, от червените! Как? Цигани ми вкарай! Давай, моля се, подай на Тео. И Тео ще вкара. Брашна на се ръга, ще да кажа. Мразете, какво му бе? Дънч, брат. Съжалявам, повече не искам да ти давам. Загубим мача. Оф, водихме се по-хубаво сега. Оф. Бах ти. Много скъщи играем тази игра. Аз просто мисля да играем на Brawl Stars. На Roblox става да играем там към 3 часа да начало. След 3. Става ли? Ще играем на тази игра колкото поискаш. You're my enemy. Те вкарам един гол за моите фенови. За моите фенови. Моето фенче ще вкарам. Това беше за вас. Това беше за вас. Това беше за вас. Айде, карма за тият. Ей, ама какъв е тук? Какво прави? Видяхте на работа. Сега за феновете ще карам още един гол. За феновете да вкарам ли втория гол? За твоите. Данчо. Ти, но доста го вкара и ми загуби. Не съм вкарал. Вижда, поне на трети гол, може ли? Ама един гол и повече няма да играеш, ясно? Никога повече. Не ти защо не ми даваш? Аз как ти давам, ти не ми даваш. Къде си ми дала? Добре, аз не ти давам, знаеш ли що? Други път. Аз не ти давам да играеш на моя телефон, защото и ти не даваш да играем. Ай, ти на какво искаш да играеш? Ай, кажи. Ще ти дам и сега да играеш. Не. Брат, добре. Ти ме разбираш клиповете. Брат, ти говори за мен. О, стига си ме разбрал клиповете. Даже сега пак го развали. Ма ти говори
Да викаш. Ясно. Ти винаги ми казваш, ясно ли ти е? Ясно ли ти е? Да я потом. И така ми казваш. Мгм. Как бе ще буде? Аз как ще буде? То е странно, да бъдем да ставим тялото. Данчо, тя. Брат, Ще имам так. Значи, ти ще ми отвориш всичките пакове. Става. и разпочва сделка. Аз отварям всичките пакове и ги играя. Разно. Върши игра на Roblox. Ама става ли след Brawl Stars, или? Брат, аз ще спидрам, обещавам ти. Мгм. Добре, ама трябва да беше това игра. Да? Вместо това ти дам да играеш цял мач. И повече никога. Сделка за никога повече да не ме питаш. Да играеш. Никога повече. Да. През живота ми. Защо казваш така никога повече? Ти не вярваш. Един мач и ако спечеля, ще кажеш, че съм най-добра и там след Не. месец, 2 месеца ще ми дадеш да играя още един мач. 2 мача. Сделка? Да, човек. При съгласен съм. Съгласен. Ама след колко време? След 1 месец, после пак ще ми дадеш. Ти не каза ли 2? Казах, 2 мача ще ми дадеш да играя след 1 месец. Ема. Това не ти ли стига? Ти ми каза 2 месеца, бе. Казах ти 1 месец. Добре си айде. Сделка. Купиш ми пръщо. Няма сделка. Не, моля. Добре. Какво съм направил сега? Тапаначо. То няма, има корнер. Не бърка. Точно. Той е тъща. Добре, той вече кара 50 години. Още колко време има да мача? Ама, ако спечелиш на мача, какво? Ще ме дадеш през 1 месец седмица да играя. Добре, през седмица. По 10 мача. По 10 мача. 20. 20. Добре, ще видим. Сега не мога добре, ама... Брат, колко Ти давам. Брат, Може да не са 10 мача, ама ще давам. Още не знам. Те защо прави с и ти, брат? знам. Ще му се види. Ти още малко ще се вигаш и ще му се види работата. Аз си понами. Бах ти, ще взема гол. Аз един път хора дадоха ми и аз не знаех как се вкарва гол и си помислям тук къде шута да шутам. И нали не знаех, че оранжевия бутон е за шутане. Този го пише, ама аз не прочетох. И нали цъкам пас, ми казват с това се подава. Само това ми казаха, че с това се подава. И нали аз паскам, после подавам на един и паскам към вратаря, лек пас му давам на вратаря на другия отбор, без да искам, защото аз не знаех, че има и опция за шутане. И нали паскам и вкарвам гол с пас.
Не е Тео. Не е Тео. Де Бруйне. Къде Бруйне няма. Де Бруйне Имаш ли го? е от Man City. Ама, Ето, каквото? гледай го, 64, оле, какъв е слабан. 64. 64 ме карта. Нали, брат? Бах. Не, един дете ти 70. Колко залагаш, че... Брат, стига сте заваден, че... Малко. Ацаца! Колко предполагаш, че... Колко предполагаш, че карам? За това мач. 10. 10? 12. 12 на 2. Екичила, че ставам да я... И тапанара. Да го тотим. Дай, моля. Така ще подам другия път. Чакай. Ето, че я се самата. О, Барса срещу. Ти колко още промениш? Да ме чуш. Ой. Ай, мисля, че там. На всеки ден. Благодаря за обиколите. Окей. Хей, Бабо идва. Да. Така хора. Ох. Ела да Манчо. Деменчо? Да. Ела. Отваряй. Давай. Моля, един път трябваше. За късмет. Оу, това е добър. Не. Добър. Ето, много е добър. Само момента ще го климна. Момента ще му такова така. Не, ще го забравя. Може ли за мен да забирам? Моля се, моля се. Не, замени го за Тел. Нямам теб. Нали Тел беше в отборът? Той беше от друг. Ти ми даде друг отбор, да ме. Трейдер. Ай се. Може. Чакаш ме. Колко часа? 2. Вършим един бумерang. Да, ела. Дай. See Punami, my enemy. Oh, subscribers. Мартинес, знаеш ли как това е? Мартинес. Знаеш кой е Мартинес, за да ме? Ти прави как име е точно. I'm sorry. Ето ще играеш с друг отбор. Бъркам си в носа. Бъркам си в газа. Бъркам си в носа. Бъркам си в газа. О, да, не. Върш ще биди тойлет. 50 минути го снимаме този епизод.
Само един го оставя. Добре. Брат, тук има Неймар Джуниор. Така, хора. Пълн пас. Много хубав пас. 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 Шут. Хора. 2. No. Не, пъпщо трябваше покажа един много як го убиш. Направих 2 престилки. Играеш също Париж. Паладуно, пайла, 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 пасмети, дола, дендере. И такъв гол карах. Обаче от другата страна. Не, какво? Какво видяхте? Ама видях хора, ако искате, сега ще му кажа да превърти да види. Престани! Какво съм ти направил? Само ще се губим. Виж Неймар Джуниор. Тимът Неймар Джуниор. Ама, Неймар Джуниор. Брат на ще отбора на последния. Абе, да мене ти играеш ауто, играете само. В майко. Но свърши. Може ли? Какво свърши? Да. Брат, аз само ауто вкараха. Виж се, ела. Брат, само ауто вкараха. Виж се. Било е трудно. Било е трудно. Хард пише. Ей, да, това е. Оля, да не му отвориш арата? Престани. Добре. Ма цъкаш един път. Сега един път. Стига. Оф. Бай. Стига. Тук на дома. Ай, стига, бе. Се чел. Паси. Давай. Пари, дома. Пари. Давай. Acum să panicar. Nu prea. Сте? О, Какая-то. Спасибо. много красиво. Паси ужасно. Много красиво. Да, другия път. Аз бях жена, се оженила за него. Няне. Паси. Конечно. Отиваме. Давай на моля за последни. Може да го отворя аз. Може ли аз? Ти отвори вече 5 хиляди, давай.
Без армию. Да знам. Ова, Дубликейт. какви са ти цигани, бе? Продай ги де. Не мога. Гледам два че. Били си Гледай продал, какъв е той, били си продал месец за 118. Чакай малко. Не. Разпитат се, че не. Били взел Стига, 118, човек. били взел 115 Меси или да си подпрас. Били взел Меси 100, били си запълни Меси за 112. А да не взимаш 115 Меси или да взимаш 115 за и да дадеш 112. Харча 800. Виж, виж. За Stop Роналдино. everything. Маю сфера, ана 2 лева. Само 2 лева. Паси! 2 лева, знаеш колко е много? Не много е да мине. Добре, с колко искаш? Можеш ли пак да си го открие? Давай Много. пис. Папе! Стана ли? Дай, момче, 2 лева, паси. Колко ти е мес? Аз съм въпрос, трябваш за кели. 114 ли? Хора... Хора са... Отивам до Кенефа отново. Отивам до Кенефа, хора. Изчакайте ма, става ли? Хора, изчакайте ма. Отивам до Кенефа. Така, хора, ходих направо спиндръм. Брат ми ходи спиндръмва. Хора, изтрих си филмова, защото съм най-простия на света. Сега ще погледам малко с вас. Не, тук ми се пана да ли викам какъв. Да, брат, сега ще ми се пани най-готиня, да. Да, ето, брат, ще ми се пани това Ван, как беше? Вандал. Падна му се Вандал. Ти го имаш това? Колко е назад, брат? О, Неймар. Опа. А това е това. Хора, абонирайте се за канала ми. Това не съм го виждал. Това... Абонирайте се за канала ми, ако имате да утъжако. Тамяне. А така же искаш? No, I'm sorry, don't leave it. I try to let it go. Молодца. Еми, Роналдо, ето, брат. Какво? Какво? Те Португалия ни показаха. Показаха, аз съм подстъпил. Царя кома, бе. Брат, може да е тръгнал. Там. Йоу. Чакай да не чувам. Буф. Какво той е, бе? Стига. Бъд пресял на Меси. Моля те. Брате, Барни да стане. Моля, това е Барни, аз да стане. Барни. Барни, ги пак бе. Да се стане. Брат. Точно, за помощта ще бъдат конкуренти. Браво, браво.
Да, ще го правим отново. Този път обаче ще бъде по-гадно според мен. Поради простата причина, че Кейзи би им бузал са люти. И не просто са люти, а има шанс да ми се падне бомбон, който е с най-лютата чушка в света. Всеки път, в който се засмея на някоя от вашите рисунки, ще трябва да ям такова нещо. Истината е, че вече съм опитвал прах такава чушка и ми разказа играта. Така че шанса да препадна буквално докато снимам шибаното видео е доста висок. Абонирайте се, защото буквално си рискувам живота за Петък, 8 часа, а сега какво бяхме? Сега какво сме? А, утре. видео. Разберете да. Чакай, ти ново ли? Да, значи утре. Да не кажеш утре, бе. Уотфорд, Едгар. Защо? Остана, бе. Още малко. Първо гледаме това и още едно и... Е, сега врати. Чао, съжалявам. Така че. Хора, се намислите желания. О, бърфаш. Хора, имам лоша новина. Почвам нов акаунт в Brawl Stars. Да. Нов акаунт. Не, наистина да. Нов акаунт. Аз се гледам в чета. Искаш да се гледам в пара? Се гледам, що не. Две секунди преш, пара, брат, виж колко снимам. 1 час, брат. Хора, ти ще е лайф, да знаете. Какво е лайф? Какво е лайф? Чакайте. Чакайте. Хора, ще играме с брат ми. Здравейте, хора. Аз съм. Така е, нещо фри в шопа. Хора, брат ми има нещо фри с шопа. Не го вземаш от ръцете. Казах ти, дай. Да, на зъбен ми го казва. Е, сега. Кой спаса? Някой е поканил. Да, хора, ще спирам, не мога. И надявам се ви харесва. Абонирайте се, лайкнете видеото. И чао от мене и от брат ми.